Нощи не ми даде дядо Коледа подарък. Аз бях дядо Коледа, бях се облякал. Лапата. И видям, днеска ми пусне подарък. Кое драчето ми тискаш? Ай, гледай. Държам. Чакай. Назад ли беше ли то ще сложи? Нямах време да му върне вече. Имаш патрон? Имам, аз имам 5 патрона. Той се фаща линия, всичко е направо с търпушката. Да, така работи. Не си ми ставал търпозиране. Ти си стреляш, а нема? Аз да, ама... Гледай, видам, понимал. Чакай си. Да, така ме да